Как се справя моята слънчева станция? 10,5 на вънка около 10 градуса, слънчево. На 12 ноември. Топлям се с климатик. Който в момента гори около 200 вата. Работила 4 часа и половина и е изгорел киловат и половина. На 23 градуса. Има втори климатик, който също работи. Това е практически проблем, с който аз се блъскам, но съзнавам, че във всяка такава биография има история за рехабилитационни центрове. Това се случва и с него. Той е агресивен пияница. Трети климатик. Имаме една съдомиялня, която вече свършва. Тук има един бойлер, който трябва да се топли. Има една батерия. Пет киловатова. Една перона е справа сега и панелчета. 5 киловата, т.е. 9 панела по 580 вата. Слънце, ево как е. Наклона, мисля, че беше 52 градуса или 55. На две линии, едната 4 панела, другата 5 панела. Инверторчето. Имаме 4,7, 4,4, не знам защо, е явно малко по-облачно, но до към 4,8, 4,9 качва. 10,5. За сега сме на 8,200. Батерийката в момента дърпане от нея, доде се зареди бойлера. От улицата, ко съм взимал днеска. Близо 3 киловата. Защото рано съм пуснал климатици, самата къща е изгорила 7,5. Малко запушено. Слънцето нещо не стига много да пече.
Запушено, виждам ли го нещо? Свети ми. Но... Което на практика означава и... трябват ми още панели. Аз пак ще дам този пример, защото е абсолютно разбираемо. Лекарство за кръв. Трябва да го имаш, няма как да си изкупил една аптека. 4,5, 4,7. Сега вие сте изпращал множество сигнали, разбирам от редакторката ми, до различни институции, защото освен аптека при вас... При ясно време отива 4, 8 и 9, 5 киловата някой път. Но това е. Не можеш и да вземеш лекарство от аптека или най-обикновен препарат, който да успокои състояние, важно състояние. За сега е добре. Стерклематика, бойлер, перални, всичко върви.